проба, да. Всичко е добре, щом пуфера оре, транзита пуска конете да бягат и БМП-тата не могат да избягат. Колонистите бързо ги залавят, гаргара с тях си правят. А пък мене питаш ли ма кобера, отговарям ти и копър и пари плера. В бистри езера, с парите си пера. Дале, това е така, взривяват когато съм с микрофона в ръка. Отнасят звукова вълна, да, точно така, с пуфера в ура. Аз не тлея, а горя и микрофона в ръката ми гори. И това е малко стил от моя, на дали няма да се моля. Върве и лебеди коля, микрофона я така, не го се мисли тоя. А дали не можете да спрете пороя, защото аз съм там напред, с меч ръка напред вървя и върга с меча ура. Той е част от моята ръка, за Бога са хвастали към тебе е жестока или пък аз с аве като лък нападам ти се стръпват. Мене има име и с рими мога да разсека. Микрофона я тъгане в моите ръце, в ритъма гори моето сърце. Да се тибата да се доверим, на окото да се доверим, на ръката да се доверим, на меча да се доверим, на микрофона да се доверим, врага да победим. В тази битка в късто въртим, победата е наша, в загубата ваша.